И здравейте хора, днес ще сме най-богатите в Селолема за 1 час. Нека започваме. Първо да пуснем таймера. Така. Първо купуваме това. Правим така. Спамим малко. Направих толкова пари, не знам. Как съм толкова богат? Кой както е. Това. Така. Купуваме абсолютно всичко, което може да се купи в момента. Което можем да дадем. Апгрейдваме те. Това. Благодарим още. Точно което. Така. Това. Апгрейдваме го. Достатъчно. Купуваме. Също. Добре, това прави 21 квадриона, добре. Май, аз съм намерен на тега на началото. Няма по-добър от мен. Гледаме още. Така. Вече няма нищо. Така. Купуваме това също. Добре. Трябва да грейдем. Достатъчно. Това и това. Мале, аз съм много богат. Добре. Прекратим ти още. Така. Нека е това. Добре. Продължаваме сам. Нека продължим тук нагоре, защото тук ще правим още повече пари. Първо видим. Опа.
добре се случват в момента, за момента нещата. Прекалено добре. Нека купим тук още неща. Видим това. Погледнем. Е толкова достатъчно. Не ти бе. Не, ето. Ето към тях. Ето. Пуснем това. Погледнем ти. Окей. Погледнем другите неща. Окей. Ще купи неща от нас. Нека да видим. Там. Това още не мога. Добре, така. Те ще отговори да може. Добре, няма го бъдем повече. Ще го бъдем повече. Достатъчно. Така приемем той. Добре. Добре. Ще посея малко авка, да пофараме пари и се върна. Ето защо е полезно да си носите лодките по време. Добре. Нека приемем така малко още неща. Но аз толкова пари нямам. Еми, ще има още една авка това. Това не трябва да го представя. Видим се. Isso já. Sim. Ah. Я го правим ли? Ето тук. Пари. Ми дай нищо не. Ей. И пирамидос. Ей се. Добре. Оп, дай тега вие.
Първи. Ари, втори. Първи. Втори. Кой съм? Втори съм. Втори. А не, първи съм. Мале. Съм готов. Пет минути пак ще мога да дадем. Добре. Еш друга да купя, няма ли бе, време? Явно не. Добре, отидем да фармим още пари. Вече чакам от 20-30 минути. Или там 10. Никакви пари не мога да правя. Как да мога да игра пак? Добре, мога. Само така. Добре, айде. Този път. Айде пак. Добре, в момента съм последни. Трети, втори. Добре, добре, добре. Добре. Окей. Добре. Суперите сме много бетон. Турбо богати сме. Какво ставало? Сега ще правим повече пари. Супер. Сега сме още турбо богати. Окей, guys. Сега ще направя още една тук игра. И ще ви покажа докъде съм стигнал. За 1 час играене. Този път ще сбера не там, най-малката топка. Пак съм последен сигурно. А не, втори съм, окей, найс. Окей, това вече съм. Виждам го игри на 158 стрикно. Още малко. Така. Това всичко е Comax. Да. Дейн. Тук повече няма за апгрейдване. Също. И... не, тук има едно. Знам, че нямам толкова пари. Отгоре има едно. Ето го. Всичко е направено. Още не съм бюджето и това е направено. Втория етаж всичко е направено и на третия всичко е направено. Не съм го направил всичко. Но... няма проблем. За 1 час толкова. И ще се видим в другия клип. Чао!